Ще продължим с група Остава, които така и не успяха да прокопсат. Като видяхме вида и менталитета на пиарката им, до някъде си обясняваме техният вечен неуспех. Ако с подобен вид, изразяващ крещящо неуважение към околните, можеш да упражняваш професията на пиар, което в превод означава връзки с обществеността, то просто здраве му кажи. Какво е виновна обществеността, та трябва да поддържа връзки с някой, който освен че накриво си изкубал веждите, накриво ги е очертал. Да не говорим, че само половината устна е удостоена с честта да бъде с червило. Сенките или са нанасени на тъмно, или критериите относно макияжа на тази жена се нуждаят от психиатрична намеса. Дамата се казва Нана и видимата й възраст е повече от напреднала. За жалост годините не са й донесли необходимия опит, за да осъзнае, че имиджа, който поддържа, е буквално циркаджийски, да не кажем налудничав. Ако жената, която вече е доста сбръчкана, си мисли, че е ексцентрична, ще й открехне малка тайна. По отношение на този ексцентризъм тя търпи нечувана конкуренция от страна на психоболните в Карлуково. Освен ако и тя не спада към същите. Съдейки по вида й, не е напълно невъзможно, единодушни са всички зърнали дамата с вид на шарена черга. Та този разноцветен като папагал субект бил пиар. Естествено е, ако подобно на сурвачка същество се намърда с цялото си лудо разноцветие и уфърфаност в твоето полезрение, да го прогониш с бурен смях и присмех. Особено ако просъска с тънките си криво на червени устни, че е пиарна група. Но какъвто пиара, такава и групата. Пострадавшите са Остава, които не са нещо особено като музика, въпреки че не са пък и съвсем за изхвърляне. Проблема отново е чисто визуален. Какво е това, човече? Пъпки и черен молив не е най-добрата комбинация. Разбираме природната необходимост на смешния господин да се гримира, но освен че за гримьор по всичко личи е използвал услугите на царицата на макияжа Нана, младежът е пропуснал и да си изтиска младежките пъпки. Въобще цялостното излъчване на този фронтмен му дава всички основания да се намира на всяко друго място, но не и на фронталната линия. Най-вече подозрителна се оказа обаче страстта му към грима, при което установихме, че любовта му към чисто женската функция гримирането датира от доста време насам. Мисля, че много копираш The Cure, солист на The Cure. Как ще го коментираш това? The Cure са велики. Надявам се музиката да не прилича много на The Cure. Сигурен съм даже. Аз много харесвам The Cure. Ако говорим за грима, много хора се гримират на този свят. Така че хубаво е, да. Не отричаш, че има някаква лека имитация, копираш го може. В България нещата са много... винаги се слагат в някакви рамки. Преди 5-6 години, когато се гримирах, примерно на паспорт конкурса, никой не... Извинение, че аз се гримирам. И в един момент хората почнаха да говорят, след като станахме горе-долу известни, че аз копирам някой. И мен въобще не ми дреме за това нещо. А сега да се спрем и да изобретателността на българина. След като жертвите на пиара на Нана Остава осъзнаха, че ще си умрат безизвестни, докато чакат нея да се снабди с всички цветове на света върху себе си, при това едновременно, те взели нещата в свои ръце. Последният продукт на групата се натрапва на читателите на 2 списания. Купуваш си списанието и напълно безплатно ти пробутват диск на Остава. Естествено, това е продиктувано от желанието на групата поне по някакъв начин да пласират дисковете си, защото грубо е да се надяваме, че някой ще отдели пари, за да си го купи. А новият ви албум ще бъде продаван заедно с списание. Няма да споменаваме кое, но ще се продава заедно с списание. Макси сингъл, това не е нов албум. Това е Макси сингъл Шоколад, който ще се продава в списание. А защо заедно с списанието, а не отделно, само диска? Да не би, може би, това е единственият шанс да го продадете или... Защо така мислиш? Това е перфектен начин хората да получат почти безплатно една перфектна наша песен. Да, но пропускате една малка подробност. Щом се разчуе, че дискът е ваш, шансът някой да си го вкара в уредбата е просто минимален.
И накрая един дружески съвет. Отървете салонския си пиар. Нещата може и да потръгнат. Жената просто има вид на откачалка, дори да е готина по характер. Макар че с тези злобни свити устни на стара мома едва ли.